Здравейте, в една изкона ви, аз съм Списар ЛП или Валентин, това е следващия епизод на The Suffering Ties That Bind. Всъщност не. The Suffering претърпява проблем, когато се опитам да заредя играта крашва, когато се умра и се зарежда играта крашва, когато ме на нивото и не умра, нали? На нивото пак крашва, когато смених сейфа с друг от интернет пак крашва, когато преинсталирах пак крашва, когато правах друга инсталация пак крашва. Така че... Suffering става непревъртяна игра. И затова единството, което мога да направя в този момент, е да надяна алфа костюма, да отида в миналото и да спра себе си, да не започвам тази игра, за да не навлека такъв сам на клана. Така. Само ще кажа, че записа ще се опитам да направя колкото се може повече клипове от записа на едно сядане. Така че ако пишете нещо в подклипа от сорта на да направи тук, забрави това, направи онова, направи той, някакви там, нали, да ми кажеш какво да правя следващия епизод, не го правите. Защото веднага след този епизод почвам да снимам следващия и така нататък, докато припадна. Така, new game. Скелт. Клипчето, между другото клипчето може да е с много висок шум. Няма как да го намаля. От настройките поне не надях. Общо взето сега съм на път да взема алфа костюма, за да мога да се върна в миналото, да предотвратя себе си, моето старо себе си, срещу да направя парадокс в пространството и времето. Не знам какво говоря. The entire building has collapsed and it was on top of a huge underground facility. This might be the cause of our citywide power outage. You needed to see me, Dr. Krohn? What are you doing in the alpha suit? What's going on? Check it for. Гадост мръсна Дона! Не ми бара алфа костюма. Some kind of massive explosion. If anyone was inside, I don't see how they could have survived. Ще си взема моя алфа костюм. Така да бъде. Щом ми вземаш алфа костюма, ще взема следващия. Identification accepted. Не ме интересува. Трябва да се спра. Не. Ето ме. Виждам се. Чакай, не. Jump successful. Acquiring temporal coordinates. Temporal coordinates suggest alternate time stream. 39 AD. Не, трябва да се върне само. Миналата година бе, не 39. Warning. Vital signs unstable. 39. Какво е това? Не е възможно да има такива технологии през 39-та. Reset Sam to intercept any video feed within the proximity. I just hope it's ready. Hey, get up. We didn't want to move you till that suit stopped making noises. Come on, we gotta get out of here. Къде? Shit, they're close. Hurry on your feet. Къде трахвам? Hey, follow me. Hurry. Супер. Добре, къде? Кой бутон трябва да натисна? Vital signs. Vital signs stable. Добре, кажи ми само кой бутон да натисна, за да мина отново към бъдещето, към 2014-та! You have new objective. Restart.
Certain subjects could get displayed in the block. Оу, да! Крон ми открадна алфа костюма. Добре. Fancy suit of yours can handle the rain. Always raining thanks to Crone. Момент. Трябва да вляза в настройките на костюма и да заглуша аудиото на войса на 25. Оинк. Сеп. Така. Дай ми оръжие. А ти кой си? Майка ти бащо, ти знаят ли, че крадеш в банката? Така. Ей, 39, а? Добре. За ден улица. Тук няма нищо. Къде отиде този детска, да го последвам? Нищо. Crone Industry. Marching towards the future. Хе, виждам какво си направил там. Отверете, бисквитки. No. Аз ли трябва фляпро? Мисля, че ти водиш. Всичко сте се оправи. Е, защо ме буташ? Кой е Кук? Капитан Кук? О, не. Не ме убивай! Може ли да ме дадеш автомата? Не. Ху. Къде са ми силите за времето? Искам да отида в камената ера. Не, чакай, там гадно. Опа. Познава го. Бедни ми Йорик. Така. 10 точки, за които познават къде е този референс. А, фак. Нема стреляй, брат! Нема стреляй! Добре, тръби, така. Прес пейстори... Не! Не! Нещо сега не скача, де? Нещо не се получи шигата, трябваше да не скачам изобщо, за да се получи. Прес цето... Вей! Вей! Ааа! Добре. Така. Добре. Къде имаш тая броня за 35-та? 32-та ли беше? Но втората световна? Да? Какво? Аз вън бъркам. Ааа! Крон се е върнал? Ясно. Вече го разгадах. Крон е взел моя алфа костюм, върнал се е в миналото, убил е Хитлер, после е убил Сталин, обединил е Германия с... Не знам. Не знам какви ги върка. Все още ни обясняват технологията. Приятел, дължа всичко на тебе. Кой ти на шапка? Айде да сле. Не, мизерник. Пак ти. Не те ли гледах по-рано? Даде ми оръжие. Това ти беше кешката. Мри! А. Леле.
Това е сигурно заради бета костюма, който ползвам, който ми предотвратява да променя минут. Чакай, не. Ако беше така... Добре, така ще си играем, тъй няма да убивам моите хора. Да продължи ли да направиш оставката? Не. Тогава го ще да умре. Горецете! Добре. Много хубава карабина имаш тук, ще си я взема. Така, оръжията имат автоматично. Имат и алтернативна стрелба. Ляв бутон стреляш, десен бутон фърляш автоматичното автоматична стрелба. Ще е гранатомет. Съсе е зума, но което е много странно. Средната мишка ти е приклада. Крон, не те слушам в момента. Какво каза? Не те чух. Я повтори. Да върна ли времето назад да чуя? Пистолета. Много ми е интересно. На пистолета пише 16 пътам. Press wheel up или down, за да смениш оръжията. Окей. Okay. Какво ли е алтернативната стрелба? Аха. Стреля няколко патрона. Едновременно. Определено ще мога да го убия. The radar on the HUD indicates allies in green and enemies in red. Окей, okay, значи то трябва да е enemy. Те ли да разбирам? Какво каза? А, нямам повече. Ще трябва да стрелям. Много хав танк имаш там. Грубер. Така. Хай. Кой си? Контратерорист такъв. Леле. Е. От тук научиме, че всички с маски умират. Аз съм с костюм. Добре. Приятел. Добре ли си? Не умери! Да, умирай си. Тук трябва една от тук отдолу ли? Дитай, бане, тебе. А. Ти пак кой си? Облязват се под метката. Бревна тебе. Good job. Тук виждам изход. Хе. Не. Консерва от 39-та. Ако беше вино, ще я да го взема с сейф. Сигурно е доста ценно. Air to reload. Стига, бе. Чакай. Крон е в Арахнопода? Я го измисли сам. Мре! Баха го хапа. Крон. В травата. Сигурен съм, че Гордон Фример би ми замедял. Ко? М... мелей. Прес М... А, ми дал маза мелей. Човек, за какво ми мелей като имам граната? Ракет... гранат. Бомбофаргачка? Бомбомет?
Добре, без да искам губи. Едет. Не иска да губим. Не, че не спасем. Чай, че костюма ме предупрежда. Специално заради тебе ще се върна в миналото и ще те убия, докато не се родил. Още в майка си отробата. Само да разбера как работи костюма ме. Емо фул. Да. Съжалявам. И ето, пак беше с маска. Въобще, трябва ли да ги съживя? Добре, сигурно може да оцеля така. Щеш да се зари, той ще да оцеля да не цели, нали? Пак ще да го бяде. Кого залъгвам? Ще да го трепят отново. Аха. Еме, да продължаваме. И мини зум with uncoped weapon. Хо. Ще кажа, че не го открих. Пистолетът е очудващо точен. Много интересно. На земята сам! Да не лети, фъркам във въздуха. Кро! Ще се плача, дето ми взе! Афа костюма. Някой ден ще се платиш. Ая? Аба, знаеш ли? Чудно не знае. Горкия. В 32-та какво вълчат? Костюма ми каза, че е време да се оттрепне. Много интересен костюм, поне ми каза кога ще умра. За твое нещастие, пат пистолетът ми е точен. От къде да знам? Стрелям бе, стрелям! Какво стрелите? Паяка ли? Няма да го убийте. О, не. Не? Добре, каква запах? Не помимай! Alert. System malfunction.
Time jump failure. Auto return aborted. Error. Temporal coordinates unknown. Temporal origin drive damaged. System functionality altered. Hey, hear me? Писа да изляза от костюма и се връщам след малко.